Музеят пази и униформата на първия алпинист. Тук са запазени снимките на командирите, на командири, които са били на това военно формирование, като също така и снимката на командира на сухопътни войски генерал Боцев, генерал-майор Боцев, който беше командир. До 2007 година. Да, до 2007 година. Това е знамето на 3-ти охранителен взвод ИСАФ. Значи имаме тук, така също се гордеем с сабята на полковник Серафимов, на който ние сме наследник. Има от Балканската война много запазени и съхранени оръжия, експонати, така също от Първата и от Втората световна война, униформи, снимки. Най-бляскавите си спортни върхове, като заговорихме за отличие. Ами, ние сме взели участие в подготовката на Европейската купа и в Боровец, и в Банско, с което ние се гордеем. Имаме доста участия зад граници. Всички за тия медали, какво свидетелство? Ами, това свидетелство, че батальона е на едно много високо ниво. Ние сме в състава на 68-ма бригада специални сили, но много добре се справяме с поставените мероприятия, поставените задачи, целите, които гоним, са високи и се справяме. Мисля, че много добре. Оръжието, което съхранява музеят, е основно от Балканската война. Старши сержант Краев обясни, че той е в много добро състояние, но не може да се използва по предназначение.